Още през април месец 22 година ние сигнализирахме областния управител, че има сериозно разрушаване на брега по посока Сарафово, там където минава технологичния път, който обслужва вече укрепеното свлачище Сарафово и който гражданите на Бургас използват като велоалея. Затова в публичното пространство той е известен като велоалеята за Сарафово. Тогава се свика една комисия, дойдоха от геозащита и ни казаха, че няма никакви признаци на аварийност, няма агресивно влияние на морската вода, затова нека областния управител да си подаде към комисията по бедствия и аварии и да чака някой ден да дойдат едни средства, с които това да се поправи. Времето обаче минаваше и морската вода продължаваше да руши този бряг. В резултат на това, тъй като ние извършвахме наблюдения на процесите, с една докладна, господин Николов, хората, които са общински съветници в предишния мандат, ще си спомнят, че той внесе такава докладна и ние отделихме пари от бюджета на общината, за да направим спешно проектиране. Обявихме обществена поръчка, изготвихме проекта и този проект го внесохме готов с решение как да се укрепи брега и в областна управа, и в Министерството на регионалното развитие. Това става година и нещо след като вече бяха първите констатации по разрушения бряг. За голямо наше учудване, тогава получихме от областния управител писмо, с което ни се каза, че никой не ни е възлагал на нас да проектираме и че тези имоти са държавна собственост и ние не можем да получим финансиране, за да можем да реализираме проекта. Разбира се, ние не сме държали финансирането да бъде към нас, можеше държавата да си осигури средства, да си възложи и на база на проекта, който ние сме им предоставили, да извърши укрепването. До ден днешен, както виждате, за съжаление на всички, пораженията след последната буря са още по-големи и там става все по-опасно. Има едно питане, постъпило от групата на Възраждане по отношение на това. Те и настояват ние като община да вземем мерки, но аз тук използвам възможността, че съм на трибуната, да кажа, че ние ще трябва да попитаме областния управител, който е стопанин на държавната собственост, и той да ни даде право ние да вземем мерки, защото се оказа, че до сега действията, които сме извършвали, не са били по тяхно възлагане и ние не можем нищо да направим. Разбира се, ние няма да се откажем и ще настояваме всичко това да има добър край. Между другото, да не пропусна да кажа, че в последното си писмо областния управител ни предлага той да ни предостави с решение на Министерски съвет тези имоти да станат общинска собственост. Ние изразихме принципно съгласие и казахме, че чакаме конкретно предложение. До момента такова няма, т.е. продължаваме да сме в позиция на чакащи нещо да се случи. Не знам, господин Николов, това е като хронология.